Един обикновен училищен ден. Всички бързат за училище. Не съвсем всички. Звънецът бие. Всичко утихва. Сега е времето лелките да почистят. Какво ли става там, зад вратите на класните стаи? Децата учат. Не съвсем всички. Учителите. Боже, колко усилия влагат, за да ни отворят очите за света. Дали някой ги слуша? А дали ги разбира? Може би. Колко ли деца са изучили? Дали помнят всичките? А учениците им дали помнят тях? Годините минават. Сменят се лица и имена. Остават само старите снимки. Като тази, от която ни гледат ведри детски лица. Къде ли са те сега? Това е Николай. След като пообиколи Европа, върна се в родината, за да гради живота си тук. А това е Методи, отличникът на класа. Днес той на свой ред е учител. Просто мина от другата страна на катедрата. Ето го Антон. Успя да постигне мечтата си да лети. Днес той е пилот на самолет. Тук Кирил е на 12 години. Днес е на 31. Развива успешен бизнес. Има прекрасно семейство и горд баща на 2 синове. Големият, Николай, също е ученик в нашето училище. Колко различни са техните съдби. Животът ги е пръснал в различни посоки, но тази снимка ще ги свързва винаги, защото тя е тяхното начало. А всяко начало започва тук, в училище. Ето и други лица. Познахте ли ги? И техният живот има своето начало на някой полущен ученически чин. А днес, кой би помислил, че са били деца, като ги гледаме такива сериозни и делови? Всеки има своето училищно начало. Като от това, например. Познавате ли този младеж? Можете ли да повярвате, че един ден той ще ръководи училище? Вероятно и той не е вярвал, но днес това е неговият кабинет. Не е луксозен, но е спретнат. Това са знамената, националното и училищното. Красиви са, нали? Знаеш ли как се казва директора на училището? Да. Знаеш ли как се казва? Не знаеш. Директор е господин Вонев. Да, той е много добър човек. Прави много неща за училището. Ни го държи хубаво. Някой не знаят кой е директора. Явно не са ги викали при него. Всъщност името не е толкова важно. Важно е директора да е добър, да управлява мъдро и дълновидно. Знаеш ли как се казва директорът на училището? Да, това е господин Йордан Бонев. Харесвам го, защото е много точен човек и много добре се държи с учениците. Харесва им пече. Направила много неща. Например? Ето, реконструира се салона, компютърните кабинети се обзавеждат с все по-нови компютри, фонетичният кабинет, доколкото знам, вече е готов. Да, всички харесват господин Бонев, защото той работи за тях. Те работят за тях. Дават им всичко от себе си. Както са го правили и за много преди тях. Както ще го правят и за тези, които ще дойдат утре. Обичаш ли твоята учителка? Разбира се. Коя е тя? Как се казва? Тодорова. Моята учителка е госпожа Тончева. Да, много я харесвам. Тя ми е класна и е много добър и тя човек. Много добре се държи с нас, с цялото даскало и е много добричка. Класната ми е госпожа Дора Макавеева. Моята класна е госпожица Албена Гьотева, която ни преподава по история, която целият клас много обичаме и която много ще ни липсва. И искам от името на целия клас да й благодаря за всичките години, които се е грижила за нас и ни е помагала. Ти уважаваш ли усилията на учителите? Разбира се. Какво направила тя за теб? Научила ме на много неща, които ще са ми от полза. Понякога ни дава по един свободен час. Защото ме научи на много неща, на култура, на... Уважаваш техния труд? Да. Има ли какво да научиш от тях? Да, разбира се. Те са много опитни хора, от които можем да научим много неща. А ти би ли станала учителка? Не, никога. Да. Защо?
Много е забавно да учиш деца, не като в другите професии, не е толкова напрегнато. Не бих имам други цели в живота, но да си учител е нещо много хубаво, да знаеш, че даваш на децата знания. Нямам търпение да ги издържам просто. Особено мъничките са много неконтролируеми. Не, много Защо? пари взимат. Заради парите. Да. Знаеш ли нещо за историята на нашето училище? Не. Мисля, че е било бивше спортно и доста български спортисти са минали от тук. Ами да, в смисъл знам, че Ваня Войнова, на което е кръстено училището, е бивша баскетболистка. Историята. Тя започва в далечната 1957 година на 1 септември. От онези времена е останала само една черно-бяла снимка от 1959 година, когато е открита сградата. Останали са и спомените на нашите баби и дядовци. Идвам с голямо желание в училището ми, защото в него са учили моята баба, моят баща и моят чичо. Попитах баба какво си спомня за първата година като ученичка. И тя ми разказа. Откриването на училището станало през 1959 година. Много тържествено, с духова музика. Всички ученици на другия ден пренесли чиновете си от 25-то училище пеш, защото до тогава те са учили в неговата сграда. Баба е била ученичка в 7-ми клас. Новата сграда е била с много цветя по коридорите, даже по стълбите, и с много шкафове. В тях учениците са оставяли събутите си обувки и са били в класните си стаи по пантофи. Това е първият директор. Това са първите учители. 50 години история. Много ли са? Малко ли са? Колко ли ученици са минали през класните ни стаи? Никой не знае. Но пък се знае колко са получили дипломите си тук, за основно и за средно образование. Общо 3815. То това е колкото населението на малък град. И всички те са скатали в душите си спомен за 132 училище. Днес ние не знаем нищо за онези преди нас, освен за тези, за които знаят всички. Катрин Алджова, 2 пъти световен шампион по шахмат за девойки. Стефан Шаламанов, световен шампион за юноши по ски алпийски дисциплини. Димитринка Тодорова, европейски шампион по спортна гимнастика. Нора Иванова, световен шампион по лека атлетика за девойки. Асия Рамизова, многократно световен шампион и вице-шампион по аеробика. Евгения Раданова. Всъщност, тя вече толкова пъти е шампион, че вече загубихме бройката на нейните титли. Има обаче един връх, който става непокорен за другите. Нейният световен рекорд. Албена Денкова, 2 пъти световен шампион по фигурно парзаляне, танцови двойки. Матей Казийски, носител на бронзов медал от световно първенство по волейбол, най-добър играч в Европа за 2006 година. Колко много имена! И още, и още. Имена на инженери, лекари, икономисти, хора на науката и изкуството, бизнесмени или просто почтени хора. И за всички тях 132 училище е начало. Началото на един смислен живот. Важни ли са традициите за едно училище? Да, много са важни. В това училище се спазват. Това са традициите, положено едно начало на училището и трябва да се спазват. Да, трябва да се запази дисциплината. Да, традициите са важни. Те са това, което остава като здрава основа през превратностите на времето. А това е послание, отправено към нас преди 25 години. Драги приятели от бъдещето, пишат ви вашите съученици от 132 училище, в деня, когато чествуваме 25 годишнината от откриването му. Днес обръщаме поглед назад към миналите години и се взираме в бъдещите. Често мислим за вас. Какви ще бъдете? Ще поемете ли нашата щафета? Ще пазите ли наследните традиции? Искаме да ви кажем още, че през всичките тези години в любимото училище ние се старахме да се учим добре, да се трудим, да се веселим, да бъдем примерни, възпитани и жизнерадостни. Обръщаме се и към вас, драги учители, на бъдещите ни съученици, с молба да бъдете така добри, взискателни и справедливи, както са нашите сегашни учители. Предавайки ви щафетата на випуска, който излиза от родното училище, ние ви завещаваме. Училището е нашия втори дом. Обичайте го така, както ние го обичахме. Колко много неща са се променили. Цяло едно поколение е пораснало и е създало свое потомство. А какво ли ще бъде утре? А след 50 години? Как виждаш училището след 50 години? Не го виждам.
Да има стая, която децата да си почиват. Надявам се да изглежда много по-добре външно и в смисъл образованието да е малко по-на ниво. Да не ни изпитват. Както винаги, най-смели в мечтите си са децата. А кой знае? Може би ще стане точно така, както е в мечтите на тези деца. Та нали всичко започва с мечти? Тук на тези училищни чинове. Началото на всеки житейски път. След време тези деца ще пораснат. Ще родят свои деца и може би ще ги доведат пак тук. 132 училище. За да се завърти колелото на живота отново. Ние вече няма да сме ученици. Ще се сменят и учителите. Но ще остане то. 132 средно общо образователно училище Ваня Войнова. Важното е да го има и в него винаги да кипи живот. Новият живот.